Пирин в югозападното дерби. Локомотив Горна Оряховица посреща Спортист Своге. Дунав срещу Черноморец също обещава да бъде доста любопитен матч. ЦСКА 2 приема Етър, а Севлиево е отбора, който почива в този кръг. Така че това, което ще видим в уикенда, естествено ще обобщим следващата седмица в обзора на кръга в Мистер Бит втора лига. Така се разделяме за днес. Оставяме ви обаче в компанията на Павлета Рашкова с Дома на футбола. Там има доста интересни теми, така че си заслужава да не сменяте канала. От мен и целия екип, приятна вечер! Това е твоята FBET лига. Дъжд в петък, мъгла в неделя. Навън тихо, вътре топтина Макс. Където спорт коментатора е неизбежен. Великолепно изпълнение и... чист братарски, бе! Това е твоята FBET лига. Годините летят, героите се сменят, но класата е вечна. Различни цветове, един и същи пулс. Твоята FBET лига. Шоу за ценители. Марс за онези, които обичат футбола под налягане, с високо напрежение и разтърсващ магнитуд. Всяка атака е възможност, всяка защита предизвикателство. Битка на волята и амбицията. Гледайте Хофенхайм Кьолн, 3 октомври, петък от 21:30 по Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Първият гол през сезона и точката на терена на местния съперник Леверкузен могат да направят чудеса със самочувствието на Гладбах. Сега жребчетата са готови да се впуснат в галоп към първата си победа. Имат ли сили обаче да издържат на набезите на орлите, хищни за точки след 2 поредни загуби в първенството? Гледайте Борусия Мюнхен Гладбах, Айнтрак Франкфурт. 27 септември, събота от 19:30 по Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Късно в неделя. Топ мача на кръга в Лига 1. Този път той ни води в Бретан. Земя на вятър и легенди. С гост от суровия север. И за двата футбола е бой и страст. Амбиция и дух. Топ дуел. Гледайте Рен Ланс. 28 септември неделя от 21:45 по Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Гледайте Кристал Палас Милоу. 23 септември, вторник от 22 от Диема Спорт 4 HD. Най-големият магазин. 5000 продукта. 1000 секс аптека. 2000 секс играчки. За жени. За мъже. 500 BDSM аксесуари. Персонално обслужване.